Охайо! Често ме питате каква е разликата между уроци и курсове в езиков център Икигай. И преди да ви обясня, ще ви кажа, че предлагаме и уроци, и курсове по японски, корейски, английски, което е новото при нас, и български език и литература, като включва подготовки за всякакви изпити или просто, ако желаете, така да си опресните знанията. Сега, разликата между курсовете и уроците е, че при курсовете има дадена рамка, по която се върви. Например, за 6 седмици имаме курс, който е по корейски език, А1-1, абсолютно начинаещи, а пък по японски интензивния курс е 2 месеца. С това, че при курсовете имаме времетраене, за което се научават определени знания. Докато при уроците го няма това. Тоест, може да си вземете 5, 10, 15, някои си взимат и по 30 урока, като получават 10% отстъпка. Това след малко ще ви го кажа. Тоест, като си вземете конкретен брой уроци, съответно всичко се кара индивидуално с вашето темпо. Тоест, при нас концепцията е да работим индивидуално с курс, т.е. само единствено за един човек, и с уроци само единствено за един човек. Организираме и групови, разбира се, но също така е доста разпространено индивидуалното обучение. Тоест, какво се случва при тия индивидуалните? Супер готино е, защото днеска е 2, да речем, август, на 4 искам да започна да уча корейски, звъня на езиков център Икигай и казвам, на 4 искам да започна уроци по корейски език, да речем 45 минутни, като ще си взема 10. Чудесно, за тия 10 урока ще получиш 10% отстъпка върху крайната цена. Същевременно курсовете пък са с 5% отстъпка. Тоест всичко го има описано на ikigaibg.com, избираш си език и виждаш за какво става въпрос. Тоест предлагаме изцяло индивидуални курсове по трите чужди езика, като може и индивидуални уроци. Тоест не се съобразяваш с абсолютно никого в тези уроци и курсове, а единствено и само с себе си. Ето, това е. Просто искам. Guilty as charged. Бях пуснала и тръгнах направо да го гледам.